Браво, Веска! Емо, включвай! Вите, излизай! Не излизаш! Карай! Не излизаш! Айде, пускай ме! Докато не заработи другия модел на изкатно включване. Докато не работи, това ще излезе какво? Сега ще излезе. Аз без това не има. Деси, колко време бе? Нема може да се наложи да караш 10 минути, така че прави си работата малко. Поправите го. 10 минути до края, 14 изминаха. Кой изпуши? Пушат отдолу. Аз пушам. Владо, не пуши, че стрескаш, бе.